Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Те даже не искаха, като се правят такива неща, пък да се пускат. Даже аз съм ти казал, мене UFC, когато излезе въобще като голям проект, тъй като UFC до 2006-2007 губят 30 милиона, 27 милиона са им загубите. И се появяват новите собственици от Station Casino, се оказа, че моя братовчетка, която в Америка е родена, стана вице-президент на Dana White заместничка. И тогава аз звънях на някои от тук интересните хора да си изпратят. И единия вика, който после стана боец, а не искам да казвам имена, може би няма да иска да го спомена. А после стана боец, един много атрактивен, викаме, ела да се биеш, той вика, не, ме пусна шефа, после пък той стана боец, нали. Шефа му обаче сега го няма, някъде си почива. А другият беше багата, нали, който... Кой е този мистериозен здравеняк, на когото Киро Скалата е отправил предложение да стане ММА боец и той е отказал, защото неговият шеф не го е пуснал? След това, когато босът се оттегля, въпросният човек е станал ММА боец. Имате ли предположения? Аз имам едно, но очаквам да чуя вашите долу в коментарите. Във втората част от интервюто с Киро Скалата ще продължим неговия разказ за зародиша на смесените бойни изкуства в България. От него ще чуем много интересни неща. Защо той е спрял да се занимава с културисти и да ги промотира? Ще разберем и неговите приключения в Лас Вегас, когато се е запознал с Дейна Уайт и братята Фертита. Как е успял да направи интервютата с Ренди Кутюр и с Вандерлей Силва. Освен това ще чуем една много любопитна история за Кобрат Пулев и Краси Кочев. Да си призная честно, за първ път чувам подобна версия. Тази, която разказва Киро Скалата. Аз съм чувал друг развой на събитията, но истината е може би някъде по средата и живот и здраве някой ден ще бъде описана в книгата на Кобрата или може би в книгата на Краси Кочев. Още веднъж да ви напомня, че може да гледате страхотната гала вечер Кобрат Пулев, Дерек Чисора на 9 юли от Лондон, Auto Arena, само по стриминг платформата DAZN. Шоуто ще бъде предавано в България. Цената, която беше определена от DAZN и която няма да се промени, за огромно съжаление, е 20 лева. Но на Facebook страницата на Спортната джунгла съм постнал специално видео как може да гледате тази битка за двойно по-ниска цена, че дори и за по-малко. А ако все още не сте се абонирали за DAZN или сте прекратили вашия абонамент, но искате да го подновите, може да го направите чрез афилейт линка, който е долу в описанието. По този начин Спортната джунгла ще получи известен дивиденд, който ще помогне за развитието на YouTube канала. Ако втората част от интервюто с Киро Скалата ви харесва, дайте едно лайкче, абонирайте се за Спортната джунгла и задължително натиснете камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео. А в нашите социални мрежи Facebook, Instagram и Telegram редовно може да виждате актуални новини от света на спорта. Приятно гледане! Пловдив. Мисля, че това беше последната гала вечер, на която ти участва. Тогава май беше само водещ. В Колдрума, когато стана, може би, най-големия бой в историята на Пловдив. Аз такъв бой не съм виждал. То май спря всичко. Да, спря всичко. Значи, това също е много така готино. Значи, нещата, които съм... Това е малко свързано с варненската организация. Значи, извън нашите приятели, които са Вале Тудо, във Варна има една голяма икономическа групировка, която правеше битки и чигеки. Това е основата на Кьокушина, но пък като свободните двубой. Той беха страхотни турнири там. Аз бях ангажиран като водещ обикновено във Варна, като в предаването промотирах това и онова и бях много така популярна личност от това се казва спортно светска, която прави връзката между професионалния спорт и шоуто и обикновения човек. И тези хора там, които бяха големци, то им бяха много скъпи техните. Те, може би, техните са били най-скъпите шоуто, които съм гледал. Е, става без ход. Тим, нали, които сега правят Да, така. Същите хора, те просто го ребрандираха. Вместо Ичигеки сега се казва Сенш. Това беше Ичигеки, тогава докараха бойци от, говорят и 2002-2003 година. Къде сме ги гледали по К1, още тогава К1 беше легенда, разбираш ли? Един-двама отиваме, яките, великите, сега ще излъжа по имена, аз му се изкефих, нали, на единия, защото знам колко готин е. И реално на тези хора, които го правят това сърце, защото те самите са бойци, това беше без ход, говоря. Значи, това е нещо, което се наема спортна зала в града без ход. На мен ми плащаха хонорар хората.
Нали, въпреки че аз бях продуцент в тяхната телевизия, това си е техно събитие и съм взел пари за това нещо. Другите аз съм се мъчил. Нали. И сега тези господа с техните деца, сега, които са по-млади момчета и последователи в техните спортни организации, така нататък, решиха да направят един турнир и понеже не познават така, и се свързаха с мене покрай един мой дистрибутор. И аз се обяснявам, вижте какво, момчета, ако ще го правите в Пловдив, супер, аз ще долу за водещ, обаче ви предлагам да направим по-сериозен пиар първо. 15-20 статии да пуснем, хората не знаят, а, добре, мига, ще ви направя видеоклип, анонс пак за моя сметка, нали? Значи те имаха мангизи. Значи тогава те ме ангажираха като водещ, но аз викам, ще ви бъда и промоутър на целия турнир, каквото може да направя от себе си, защото аз съм фен, продължавам да бъда фен на това нещо. Ето, вие имате някакъв бюджет, който мога ми отпуснете, нали, аз ще ги похарча пак, за да стане по-готино. Можеше и много по-добре да стане, нали, но нямаше време, защото последния момент горе-долу, обаче битката беше много интересно концептуално направена, защото беше между ЦСКА, нали, и Лаута, това имаше стратегически елемент, стандартен. Стандарта беше интересен, имаше доста хора. Обаче, какво става сега? Аз го вода и виждам, че се наряжава публиката. Питам ги, организаторите, с които един въвец, забравих им имената, много яки момчета. Здраве, викам, какво да правя сега ги? Да дигам ли жегата или да не дигам? Все пак те са домакини, аз съм външен човек. Мога да съм лице, но те са си техно си. Вика, дигай жегата. Викам, какво да правя? Бе, дигай жегата. И аз почнах сега. Мен ми е кеф един път, ти нажежаваш, то направо гърми електричество в залата. И в един момент почна военни действия реални, нали? Сега, дали са очаквали организаторите? Не, мисля, че не. Даже после и казаха, бе, това май ни направи някой нарочно такъв номер от... има си някакви вътрешни вражди между федерациите. А викам, да ми бехте казали, аз питам вас, какво да правя? Опитах се, нали, да... Ти си усетил, че нещо става? Ами не, виждам, че има нажежаване, но не смятам, че ще стане бой. Значи нажежаването е готино, публиката едната пее песни, разбираш, че като филм, като матч. О, елете, дойду. Викам, добре, има си охрана, има си всичко. Мисля, че са подготвени за това нещо, ти правиш сценарий да предизвикаш две агитки, ти трябва да знаеш какво правиш. Но явно не са очаквали, почваха разни гърмежи, фърляха се столове маси, но беше мека работата. Тоест, знам за други битки, на които не съм присъствал, нали, не съм бил водещ, което има много по-сериозни побои, да ти кажа честно, ама баш леш с биячи и то между във вип масите. Това беше, далече бяха едната гитка на единия вход, другия на другия ход, реално стълкновение, не съм видял и кръв. Някои казаха после полицаи, че навънка имало някакви стълкновения, в самата зала не. Върха се стол и мен, какво да му удари един пластмасов стол, голяма работа, опитах се, нали, под микрофона да ги узъпта хората. Реално мене ме изкефи това, защото аз харесвам, значи те всеки правят такива стезания, никой не пише за тях, няма как да стигна до широката публика, така че това ще бъде добър пиар ход, нали, аз го бех и задвижил преди това максимално с каквото мога, но за съжаление полицията дойде и каза, че не трябва да се продължава турнира, т.е. половината от мачовете, които бяха подготвили, т.е. организацията, не можа да ги... И тези момчета продължиха да правят нови двубои, нали? Може би те и с помощта на други в тези турнири, за които ти казваш, че става въпрос. Не са ми се обаждали да ме викат за промоутър или за водещ. Може би не им харесва, нали, това, което се е предизвикало по това време, но от моя гледна точка и на моя стил на мислене и на живот, това беше много яко. Защото аз все повече продължаваме едно и също твърда. Бой е естествено нещо и бойците трябва да бъдат герои, които да гонят каузи и идеология, а не да бъдат затварени само в матрицата на спорта. Кога реши да спреш с бойните гала вечери? Значи, аз спирам, когато губа страста и любовта към нещо. Сега ще кажа как с културизма, примерно, вече не ми е интересен въобще. Едно време беше идеология, която беше против социалистическата матрица, нещо, което беше забранено, изгражда качества в мъжа, освен да бъде умен с главата си, то и с тялото си, т.е. гръцки идеал. И то идеала на Сократ и Платон, които са идеолозите на добродетелите, т.е. На най-великото постижение на философията. Оттам нататък, когато едно такова нещо се превърне в бизнес и в цел, с която да изкарваш мангизи, вече се губи цялото сърце и цялата любов. Така се случи и с битките. Значи битките бяха в България организирани едно време от ентусиасти, които не знам да скрим дали нещо са правили, дали са изкарали 2 лева и 50 стинки. Примерно Вале Тудото
бяха ентусиасти, знам ги хората, но все пак те имат зала, могат да рекламират отбора си, нали, оттам нещо да влезе. Сега вече организаторите на ИЧГК, те имат голям друг бизнес, в който пак влагат, пак е разход, пак е нищо. По-късно Любо Джубрилов, той се появи, той ми е приятел много отдавна, каратист, и той ми каза, ще правя строго спортно. И аз викам, браво, радвам се, че има някой бълък да занимава с това нещо. По 20 бона да губиш всеки месец, викам, мога да си позволя. И викам, аз ще ти ги снимам, аз ще пращам екипи, ще правя някакви интервюта с твоите бойци, ще ги рекламирам, ти си ги снимай отделно, той ще си снима като състезания. Мене състезанията ми не беха интересни. Мен ми е интересен самия боец. Загуби се реалния бой. Почнаха се мачка долу на земята, това на мен не ми харесва. Реално аз по принцип аз съм по кикбокса и съм по бокса. Харесвам бой, в който джентълмените разрешават спора си горе и сте мачканици долу на земята, нали? Те мъжки трябва дълго време гушнати, не е по моята психология. Разбираш, има хора, които са свикани с това от деца. И загубих интерес. Харесаха ми образите, затова аз не имах интервюто с тях и самите им тренировки. Самия образ, който не е самия бой, защото вече боевете не бяха толкова атрактивни, тъй като истинските бандити се биеха в началото, после ставаха спортисти в един момент. И те си имат стратегии, вече се губи емоционалността, но пък самите образи им бяха интересни. След това изведнъж повечето интересни образи бяха застреляни по затворите. Останаха някакви други нови хора. Нали? А познаваш ли някои от известните underground хора, които си пращаха охранители, някакви техни любимци да се бият? В началото имаше такъв в някой от това, как да кажа, underground, по-силови такива групи, които се перчаха с това нещо, но те не бяха толкова големи. Примерно, мога ти кажа, някои от известните тук висаджийски големци, които, нали, аз познавах, тъй като те са готини хора, спортисти, изчезнаха тия хора. В тях имаше сърце, достоинство и чест, нещо, което днес изчезна, това нещо. Имаш кари около тях, те даже не искаха, като се правят такива неща, пък да се пускат. Даже аз съм ти казал, мене UFC, когато излезе въобще като голям проект, тъй като UFC до 2006-2007 губят 30 милиона, 27 милиона са им загубите. И се появяват новите собственици от Station Casino, се оказа, че моя братовчетка, която в Америка е родена, стана вице-президент на Dana White заместничка. И тогава аз звънях на някои от тук интересните хора да си изпратят. И единия вика, който после стана боец, сега не искам да кажам имена, може би няма да иска да го споменава. После стана боец един много атрактивен, викаме, ела да се биеш, той вика, не, ме пусна шефа, после пък той стана боец, нали. Шефа му обаче сега го няма, някъде си почива. А другият беше багата, нали, който беше нашумял и аз тогава бях говорил с една по-малка организация от UFC. Вика, дай ще организираме веднага, Белатур, нали. Той пък тогава не можа да дойде. После аз съм си в България, той ми звъни, че иска да отиде, но както и да е, багата отиде и си намери място там. Беше готино, ние искахме по-късно да направим, но те мангизите свършиха, за да правят такива щороти. Между групировките, нали, реални, примерно, затворник срещу полицай. Те си имат сметки за уреждане, нали, както след това тия момчета, лескар срещу тесекар. Нали, антагонизма реалния в обществото, да го покажа. Но това много трудно може да го заснемеш. Особено ако е действащ полицай. Ви сега дори ще ги маскираме, няма проблеми. Мога да се направи всичко. Бех го измислил много тарикатско. Защо не стана? Като Mortal Kombat. Първо съм много пари това нещо. Аз спрех да правя бизнес да внасям от Австралия, Америка тия неща. Добавките. Загубиха се хората, които биха поели тази идея. Защото докаяме те, силовите структури ги напритиснаха и те спряха да функционират много голяма част от тях. Станаха чичагите, босовете се пенсионираха, сключиха сделки с властта, другите ни така ги изпозастреляха и ги прибраха. Реално тези сърца, тези момчета, които биха направили такова нещо, не биха го направили, защото те ги е страх от този шоу елемент. Те се правят на спортисти, на света вода не напити. Докато мене спорта хич не ме интересува, защото спорта, това е система, в която всичко се контролира. Самите спортисти, които бяха културисти, вече не са никакви биячи, те са педали, работят жигула. Това не са нищо от идеологията, нищо не остана от идеологията, разбираш. Щом един велик, добре изглеждаш мъжкар може да си позволи да бъде жигово, вместо да бъде герой, който да служи на каузата, на доброто и на честа и на истината, всичко това отживя. И мен не са ми интересни тия хора, разбираш. Те нямат в живота си бекграунд. Старите бандити имаха бекграунд.
имаха живот колоритен. Те са участвали. Това са ние хора от залата, друго нищо не знаят. Такива бяха и в соца мъши, изпълнители на социалистическата действителност. Същото и на Запад, между другото. Докато, примерно, нали, това, както знаем, в Бразилия е възникнало тези битки братта Гарсия, те са си там бандити, нали? Има тая емоция. Също така в Русия, когато бяха боевете, също имаш тая емоция, защото имаш силови групировки. Ми бяха интересни. В Япония е идеологията на самурая. Те са, въпреки че е унищожена цялото самурайска култура от англосаксонската напаст, която пристига и с пушките избива всичките великани, когато забраняват вече да носиш мечове и всички герои са извън матрицата и те нямат предпитание, няма какво да дадат, те са притиснати. Значи единият вариант е да създадеш матрица и да вкараш всички машкари, които имат сърце и сила, и да ги контролираш там. И те да служат на матрицата. А пък те са толкова тъпи, че не могат да разберат, че матрицата ги използва и се надуват и мислят, че са някакви великани. Всъщност те са никой, защото са слуги на матрицата. Докато преди това, това бяха хора извън системата, извън матрицата. И бяха с огромна... Едно, че имаха смелост, защото битките, които се случваха на улицата, бяха на живот и смърт по това време, много често. Или с усъкътяване. Нали? Освен, че имаха смелост, поради този напрегнат живот, те имаха и фантазия. Бяха колоритни като хора и затова ми бяха интересни. Та, Любо Джубрилов продължи традицията, нали? Той си направи федерация, той е баровец, мога да губи пари от тази цялата работа. Не знам въобще дали изкарват това нещо. Нали, хора вече започнаха, сега се стана. Разбрах, че е станало много смешно. Напоследък някакви момчета ми се оплакваха или момичета ми се оплакваха, че е имало някакви скъпи по 2000, по 3000, някакви екипи, но че не може да се тренира без тях. Разбираш ли, някакви специални ръкавици, разни глупости, някакви марки. Вече започнало, както Роберто Кавали, нали, на време Версачи, тия марките беха за тарикатите, ходяха така елегантно, 2000 пътъци, нали? Сега започва при бойците, което е смешно, нали? Тъжно и жалко падение цялата работа, но това е информация от някаква мадама, която ми се оплакваше от някакъв боец. Изгъзици, да. Аз вчера си купих боксови ръкавици естествена кожа, два бинта и една гума 60-70 лева. Да, има ги, има ги, просто и там се почва някакви марки, някакви щуроти. Реално боят, както казах на всички, е идеология. Както храната е нещо, с което трябва да оживееш, да храниш тялото си, с боят ти трябва да защитиш достойнството си, вярата си, семейството си и да реагираш в ситуация, в която си притиснат. Било то от случайни, било то от неслучайни сили. И това цялата естественост, когато се загуби, нали, мене въобще ми е интересно. Нямам сърце. Даже повече се кефа на кетчмания да гледам, отколкото да гледам. Даже почнаха MMA-ците UFC да правят шоу малко. Гледам, че се карат и така нататък. В началото, докато беше бръвчетка, ми вика, ма те ходят с едни грозни черни дрехи, няма някакви цветен. Значи света е цветен. Погледни, сега тук е зелено, ма погледнеш цветенцата, жълто, оранжево, червено. Господ е създал огромно палитра от цветове естествени. И те ходят черно като смъртта и сиви като смъртта. Вие не сте смъртта, бе. Вие сте хора, но просто нямат никаква фантазия. Ти коя година беше в Штатите и успя ли с Дейна Уайт да си поговориш тогава, братовчетка, ти е запознали? Да, знам, че сега снимаше интервюта, да, тогава с Вандерлей Силва. Имам, да. Значи аз вече Америка съм обикалял 90-те години първо. И беше американската мечта за нас беше нещо най-великото и най-интересно, защото тя беше символ на индивидуалността. Америка тогава беше символ на свободата, символ на това, че можеш човек, който има качества, нали, някакви, да реализира своите желания в системата. Тоест, докато социализма еднаквява хората да бъдат еднакво сиви, както и сега, еднакво глупави, еднакво грозни, да не се отличаваш от никой, нали, еднакво безполови, каквато е новата матрица, в Америка това не беше. Тогава сега вече загивата Америка. И аз много се кефех, като отидох, имах роднини, имах възможност да обикалям, почнахме да правим някакъв бизнес с тази държава. Нали, полека-лека веднага забелязах признаците на световния комунизъм и глобализъм, който започва да изтрива тази цялата работа. Но и 2006-та и 2005-та година така се оказа, че, нали, моята братовчетка в UFC. И аз вече не се интересувах. Нито от културисти, нито от тия. От мадами винаги съм се интересувал и затова правих само шоута с красавици, да ми е хубаво поне. Мъжете винаги са мрънкачи недоволни, освен това не са бандити. Не мога да разчиташ на мъжката им дума, без станали полумъже, полужени, полека-лека.
И викам, поне жените, знаеш, че са жени, от тех, каквото и да се случи, поне е мадама. И с това се занимавах, нали, снимах такива щороти. Обаче се позабих в щатите, много беше зле. Значи 2005-2006 държавата беше променена от 90-те години тотално, направо изпаднах в депресия. Дълго време обикалях и Мексико, Америка, Лондон, накрая в Сърбия намерих живота. Върнах се, тогава направихме много от двобойте, на много интервюта казах, че света се променя и че всичко е загубено. И само в Сърбия виждам живи хора, които гледат в очите, мога да пушиш по заведенията, има свобода, още можеш да се разбереш с разговор. Докато там беше станала полицейщина в Америка и световен комунизъм. И тогава тя ми каза, вика, аз си мотах, имах бизнес, се пак внасях някакви неща от Америка, но не щях и да я видя повече. Тогава Анита вика, бе, аз ще заведа в Вегас. Аз бех в Вегас, нея нямаше тогава. Нали? И стоя там цяла седмица и тогава ходих на двубоите. Тогава тя ми вика, братовчетка ми, ела. Вика да те запозная, вика, мани, тия биячите спортисти, мен ме трябват мутри. А вика, ела. И правеше в Манделей Бей. Между другото, аз също успех в Манделей Бей в хотела. Тогава беше много интересен за мен хотел, защото знаех, че мистер Олимпия правят. Нали? Това е като в музей там, може да се разхождаш. Цяла дни наред може да се разхождаш, да видиш много красиви неща и евтини. Това е Лас Вегас, страхотно място. Обаче е много голям комунизъм, искате лична карта да влезеш по заведенията и стана... Не мога да го понеса това нещо. И тия на битките, тя ме запозна, тя се оказа, че около октагона както е, там има едни места, където стоят собствениците, жените на собствениците отпред, баровците където са и на третия... Още братците Фертита бяха собственици. Да, точно така. И на третия ред менеджерски екип, и аз съм там с менеджерски екип, тя ме представя като нали, братовчет, продуцент от България, аз съм си докарал, запознах се с всичките там, с Дайна Лайт, правихме си снимки. Тези ваш собствениците бяха. И сега аз им казвам, нали, съм продуцент, снимам такива телевизионни предавания. Тогава, значи, там е забранено да снимаш по време на такива неща. Има едни ченгета непрекъснато, които стоят в залите. Те са там билетите от 100 до 1000 долара, зависи, може да залагаш. Аз съм и залагал тогава. Нали, мислих, че ще получи вътрешна информация, кой е спечели, но не стана. И не можеш и да снимаш. Нямаш ги тия телефони. И аз с фотоапарат един, направих един underground запис, го има как този Ренди Кутур се бие срещу Гонзага тогава, това беше най-така интересното нещо. Те обаче, аз поне съм с баровците отпред, никой не ме спира да снимам. Те, така че му щях да пусна такъв материал първо незаконно в България, нали? Тъй като те са го направили да не мога да снимаш, защото не мога да избият парите и затова го правят pay-per-view. Те реално нулата удариха, когато почнах да продават pay-per-view, иначе от билети не мога да изкарат нищо. И започнаха да плащат през тогавашните pay-per-view канали в Америка. И сега аз много се разочаровах, защото след това трябваше да отима на парти в едно от заведенията, където е на шампиона партито. Братче, тръгвам аз с големците, значи тъпи дискотеки, 100 души опашка на километър, ти минаваш през VIP-а, къде са. И уния говеда ни охрани и тулупи. И като дай ID, викам, какво е това ID? И сега тая моя дворчетка, тя не мога да разбере защо се опъвам. Вика, това е лична карта. Викам, как аз не мога лична карта. И он вика, то verificate, че си 21. Аз съм 40 години мъж, той вика да видя ли съм на 21. Вика, я си еби майката. По час се заяждам. Те влезнаха вътре. Дойдоха 100 души, те не са свикнали някой се заяжда. Викам, кой е най-яки от вас да се сбиеме. Викам, те го ведат, ще ме набият. Но обаче аз, те вика, ние сме от полиция, извади някакви значки. Направо ми развалиха настроението тия нещастници. Както и да е, отидох в една българска кръчма, срещнаха ни фалирали мутри, там избегали от България. Плачат горките, вика, тук ни унижават, караме такси, такът нещастници, там бяхме големци. Някакви педали, вика, не си плащат сметките в таксито, бегат, не мой един шамар да му дадеш. Смърт, брат. Плачат, вика, край, света свършва, отида на зле. И реално аз разбрах, че всичко е приключило от тези години. Но по-късно пак ходих, защото аз тогава изкарах без Анита доста време в Вегас, нея нямаше, тя дойде в България. Викам, моля те, аз имам пак работа в Нью-Йорк, там при предпочелите. Викам, нищо да видя, нищо не ме интересува, това просто държава. Вика, ела. Та, като отидох аз също за един уикенд, тя ми показа, понеже е местна, как стават. Значи, не минаваш през опашките, на който трябва да дадеш бакшиши. Тоест ще стана, или там е един много лицемерие, каквото беше в комунизма. Значи държавата и матрицата те мачка. Но ти можеш пак да си правиш каквото си искаш, но трябва да познаваш правилните хора, може би с малко пари или с повече пари, но имаш така. И аз така станах местен. Прибрах се, нали? После станах местен в Вегас, бая време изкарах. И чай, дето съм тук и си снимам серии за фитнес мания. Какво да правя, какво да правя? Свързах се с тяхната телевизия, Лас Вегас телевизия, имаха местна. Те са фалирали тогава, вика, кризата. Вика, какво, какъв си ти? Викам, аз съм продуцент от България, правя предаване. Пратих им да видят едно предаване, вика, супер, направи ни едно на английски. И
да го видиме, и почва при нас продуцент. Аз реално ще да ставам продуцент в Лас Вегас телевизията, което... Сега, България е супер, най-хубавата държава с най-хубавите хора, но все пак България е по-маничка от гледна точка на Америка. Нали? Там са 350 милиона идиота, верно, във Вегас има 2 милиона, но са туристи, които харчат много пари, т.е. от пазарна гледна точка е добре. Второ, влиянието, което щях да имам, е много по-огромно, колкото влиянието в един малък пазар, да имам влияние в Вегас. Там са 20-30 реално собствениците на всичко. Всичко друго са наемници и към тук ще имам големи контакти, големи връзки, си правя каквото си искам. Без пари ми беше, защото спрямо Европа, Лас Вегас е много по-евтино. И е много по-красиво и много по-лъскаво. Всичко е чисто ново и високо качество. Всичко това, което отидеш в Европа да го купиш, е 3-4 пъти по-скъпо и няма никакво отношение човешко, защото в Европа не мога понасят никой, докато Америка държава от емигранти и със всеки се държат нормално. Това във Франция, те голенците въобще не говорят с тебе. А пък въобще в Англия, в англосаксонските групи не мога да влезеш. Няма значение кой си пари или имаш. Викам, тук поне ще си бъде големец. И направих вариант на английски, на фитнесмания. И покрай това намерих си водещи българи, които, нали, единия го направих му програма, влезе във форма, направих варианта. И заснех доста серии пращах, защото предаването ми вървеше още тук. Ме мързи да се прибирам и там снимам. И викам, чай да се обадя, Вандерлей Десилва, съм му фен. Защото аз ходих после на някои други двубоя, нали? Първо, защото го помна от първото списание за боеве. А сега ще кажа кои са първите след, сега се сетих. След като бяха битките Дескрим, аз направих фитнес зала във Варна, първо на Златни пясъци, това е било, ще излъжа, може би около 2001 година, там някъде. И това ми беше мечта да имам зала на плажа. Никакви пари не се изкарваха, горе от 30 бона губех на сезон. Обаче там пък запознах с образи и намерих едно момченце Стоянчо. Стоянчо, здравей, ако случайно си някъде. Стоян беше много интелигентно момче, инженер по професия, обаче маняк, боец, който бие по стените и така нататък. И това беше духа на Варна. Варна е духа на бойците. Те са царе, докато Бургас е духа на батките, на зобеняците, там са бойците. Там нямаше на зобени културисти въобще по Варна. Всички беха бубиячи. И той викаше права двубои с такова в едно заведение. Заведението беше Булгари, сега се сещам. Булгари, това заведение беше на Боби и Милен му беше съдружен. И Боби и Милен държаха едни дискотеки Версай, Бобката го гръмнаха, беше печага. Както така, не винен, затова и казвам, че повечето от така интересни хора ги няма, които бяха смели, и там се случваха тия първите двубои. Реално той ми казваше, брат, помогни ми за тия двубои. И аз почвам да правя списание Боен клуб. И му давах парички тогава. Нали? Защото имах бизнес, имах и фитнес зала, града, викаме, ето ти тренирай в тази зала, ако искаш нещо да снимаш, аз ще съдействам, като идвам тук, ще ходим на барове. Това е ти някакви парички за рекламите, ще тегла от фирмата, ево ти правя, че си ентусиаст. Тоест, той е също един младеж, който правеше списание за ММА. И тогава беше корицата на Вандерлей Десилва, една разбита глава, жестока физиономия. Викам, топа човек, кога ли ще го видя, къде ли ще го видя. И реално то питбул става подута глава, нали, той имаше тази информация, момчето, за кайно. И път е стати. Абе, казвам ти нещо нечувано това. Са, въобще такива зверове не са ги виждани. Той продаваше го, както я изкара някакво броя човека. Аз може би съм бил един, може би и втори да има някой маняк да му е дал някакви парички. Но баталя са. Тези, които бяха от заведението Булгари, реално те си правиха шоу за заведението. И те баталясаха. После обаче, ще кажа друго. Пепи Лашев правеше в едно заведение най-куба. Беше тук на коня. Така, да. На коня. Вече там бяха също по-така андерграунд нещата, в самото заведение битки. И аз тогава се запознах с един велик боец, българин, Краси Кочев, който е борец. Нали, аз по принцип не съм фен на борбата, казах. Просто защото това е един друг тип култура, която във времето на комунизма обслужваше силата на държавата и реално тези каратисти, културисти бяха като модерната антипод на социализма и на потисничеството и терора на населението, както сега ни тероризират всички видове. Нали? И от идеологическа гледна точка не съм харесал този спорт, но той беше обавец такъв висок, тогава запознах, стана един бой голям, кръв се ля, много яко беше. И викаме, те нямат никаква реклама, всичко беше помимо така. И тези два интересни сблъсъка с тези двубои ги бях забравял, искам да ги спомена, защото те са част от историята. Не знам дали си ги споменал. Краси дори имаше и сблъсък пред Син Сити с най-великия ни боксер сега с Кобрата.
който по слуховете, нали, кобрата е излетял, нали, защото борците по принцип беха по-здрави, се знае, от боксерите. Така че тогава се докоснах, нали, до тези интересни образ като Краси, който ми е приятел и сега, нали, го чувам от време на време. Той е сърцата мъж с големи възможности генетически, той си на му е страхотен обавец. И като манекен и въобще, както и де. Аз тогава успях в щатите да заснема тези герои, които разбрах, че са герои тук в България. Както и то Ренди Кутур, когато бях на мача му, ще видиш ни кадри. Той си имаше вече зала, аз стоях в залата му, върборихме се с жена му, си таковахме с Ван Делей Десила, повече ми хареса някакси като излъчване, като животно беше. Бях в тоя, можех да се достигна до всеки. По принцип, иначе те трябва да те хареса, за да, нали, все пак може някой да те препоръча, но те не им се занимава, но и там е като в живота, те са такива хора силни.